Здравей, внучето ми, от кога не сме се виждали. Дядо, добре ли си? Бързо, 112. Ей, това е много добра игра. Пак ли някой звъни? Ей, тия хора до работа нямат ли си? Ало, спешна помощ, как да ви помогна? Ало, 112, бързо изпратете линейка, защото на дядо ми остана нещо. Господине, чакайте малко. Дядо ви има ли дебитна карта? Това какво общо има? Питам, за да знам дали е платил 112 премиум. 112 премиум ли? Ама викането на линейка нали е безплатно? Господине, вие новини не гледате ли? Уния идиоти, депутати, промениха закона така, че 112 вече е платена услуга. Платена услуга ли? Да, господине, имате три варианта. Първият вариант е да платите 4,99 и линейката ще дойде за около 2-3 часа и дядо ви ще получи забавена помощ. Вторият вариант е да платите 9,99 и линейката ще дойде до 30 минути или по-малко. И той ще получи бърза помощ. А ако платите обаче третия и най-добър вариант, който е 19,99, линейката ще дойде за около 2-3 минути и ще получи толкова бърза помощ, че дори да е умрял, ние ще го съживим. 19,99, разбира се, как да платя? Можете да платите с дебитна карта, като ми кажете номера на картата, или можете да отидете до най-близкото гише на някоя болница. С карта, разбира се! Господине, аз само ви казвам какви са вариантите. Ако случайно на човека не му се умира скоро, ще имате достатъчно време да отидете до някоя гише. С карта, разбира се, дядо ми умира! Добре, господине, кажете номера на картата. Номерът е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Какво стана? Господине, изчакайте, системата зарежда. Системата има нова версия. Чакай да инсталирам новата версия, че ще забравя после. Точно сега ли ще инсталирате новата версия? Господине, ние спешна помощ трябва да имаме най-новата версия на системата. Все пак нашите клиенти, пациенти, трябва да получават най-доброто от нас. Чакай малко, той за мен ще 5 минути. Моята смяна приключи. Обадете се към понеделник сутринта, не по-рано от 8. Също така има нов график. От понеделник до петък, от 8 сутринта до 17 часа. Събота и неделя сме почивка, през това време който жив, който умрял. Какво? Не ми затваряйте, не! Спешна помощ, как да ви помогна? Какво стана с линейката? Линейка ли? Каква линейка? Как каква линейка? В петък ви се обадих, защото на дядо ми му стана нещо. Така ли? И как е той сега? Умрял! От 3 дена лежи на пода! Господине, не викайте, изпращам линейка. И кога ще дойде тази линейка? Здравейте, дядо ви къде е? Ето там! Чакай малко! Вие откъде знаете в коя стая съм? Жив съм! Чувствам се много здрав. Отивам да пия ракия. Какво? Преди да затворите видеото, имам една много важна новина. Официално вече имам гейминг канал. Линк за него ще има долу в описанието, оттам може да се абонирате.